Happy birthday. Звезди или по-ниско му намирам и му чупа краката. Не, всички са доволни. Чакай да разкажа преди да го отвориш, нямаш търпение. Ти си маймуно. Bombastic side eye. Мъж пада от небостъргач, прелитайки край някакви хора, крещи на кой етаж. 28 ми отговарят, имам още живот. Добре, аре. Пак, защото по този начин, по такова тем. Такова тем. Къде ми е? Къде? Аре, работи, бе! То работи. Благодаря ти за една година месеца. Брото Брейнва. Благодаря ти, Поми, за една година месеца. Газа ми взима точка, нали? Газа ми взе точките. Газа ми е с 2 точки вече. Габи и газа ми с по 2 точки. Много обичам, когато стане така. Когато не ти се ака, когато ти се ака. Махнете се, че си правя шегата, бе! Шо никой не ми купува страхотните топки, бе, брат? Слей бести. Утрешното шорче, слей бести. Аре, за хейтерите Васи, какво стана с спрейчето, бе? Бълък! Ще ти спрейвам върху сълзите! Бълък! Now that's bullying. Did you see that? Кахуй написах, без да искам. Да. Мяу, мяу. Ти трябва да кажеш мяу. Мяу. Ха! Аз не съм закачен. Какви сте вие, рандами? Много тъжно. Преди да кажа на колко си мислех, че е на 43. Бебел! 4 години месец! Да можеш да ми споделиш, но пък точно заради това, често казано, точно в такива моменти съм супер щастлив, че може да сме си създали това комюнити. Защото ако не ви е комфортно да споделяте с някой друг в живота ви, било то приятели, родители, каквото и да е, поне тук е в Safe Space. Виж,